Ale ty sam ci nie spadną. Twarz spadnie. Małko. Gdzie kosa? Biegaj! Dokończony! Biegaj! To stryny, koszta to miał, jak upadnę. Врата та лопа, горе. Надял ти пашан къщата. Е, тук, в тази къща, къщата на бащата на шефа на личната охрана на Тодор Живков. Атанас Славков Пашанков. Улица Христо Ботев. Буса минава. Дето дойдохме с него. И те са няколко конкуренции. Даже са на роднини. Та каруца каква е хубава. Искаш гроздещо? Ето и на магазина на Гошо къщата. Киро къщата. Той па е птен и е изоставил. Джанис Лоу. Е там другия магазин. Ето. А, еш като се вижда бряста от тук. Тук е сигурно най-правата точка. Там при нас малко замина настрани. Абе, не е малкото и дърво, а? Голямо бе. Абе, голямо. То малко от тази страна малко се изяде. Беше така попухнал. Тя лая. Е, тя къща е изоставена. Тата ли пише отзад? Те тук живеят тези англичаните дете. Жената починала. Гледа на 62, по нашия на 71. И му са живее. Е-е. На 69 ли е починал дакът? Лето, дядо ти Лазар, като дойдеш и прави така, ела видиш нещо. И прави тя да си точи зъбите да ме е ядял.
Те са не някаква роднина, па тук живееха дял Борис и баба Бегона. Бегония. Е, тук много идвахме в тях. Бабичките сте големи приятели. И тук пак не е роднина. Дял Илия тук идваха. Неговите... Те живееха в Русия, един големия му син. По-малкия беше Петю Коня му вика. Хубава къща жила. Да. 70-та година правим. Виж, че е по... ми се струва по-запазена. Да. Аз па нашата не знам коя е правена там. Мечта направена, път е недовършена. Ти гладна ли си? Още не. Ама до час може и да се опати. Мърлю. Що па мърлю? Е, така за шега, за смех. Томчо се казва под Цоню му вика. Цоню с димата. Знаех. И тук се мина за нашата къща, е тук. Озад. На GPS-а там свършва улицата, прекъсва и след това. Нали, път. Ето с дял ти Георги. Там дед бати Бегона, дял ти Борис и дял ти Георги най-обичаха така да таковат. И дял ти Георги, като ме види, о, какво правиш бе, комита? Деса е Майя, тук живееха, идвахме да гледаме видео сега от тях. Той па вече... Та па къща на кой? Той вече ме